С надежда числата да показват подобряване на ситуацията у нас, се обръщаме сега към математика. Доктор Лъчезар Томов, който е преподавател в департамент информатика в Нов български университет. Добре дошли при нас. Добре дошли, приятно ми. Заварили, приятно ми. И сега веднага да ни кажете добрата новина, защото сме в очакване да я чуем. Има ли резултат от мерките, които бяха въведени преди 3 седмици, доктор Томов? Да, започва да дават резултат, като резултат се различава по градове и по места, но като цяло спада случаите средно-седмично. Почти по моята прогноза, която бях направил, която казваше около 900 случая средно на Коледа и около 600 средно седмично на Нова година ще има. Разбира се, този спад сега очакваме да продължи до Коледа и до Нова година, но след това аз очаквам да имам да регистрираме нова лека вълна. Сколко лека ще видим заради празнуването на Коледа и Нова година и заради идващите от чужбина, които няма да бъдат карантинирани масово. Така че след това ще имаме пак вълна, но факта, че мерките дават ефект, както бе прогнозирано, и спазват доста стриктно това, което беше направено като прогноза. Въпреки че локдаунът ни в крайна сметка е частичен, не такъв като този, който виждаме в Брюксел и в останалите държави в Европа, където е доста по-драстичен от при нас. Трябва ли да има разхлабване обаче според вас? Ами, за да има разхлабване на мерки, трябва да има определени условия. Ние трябва да стигнем до, според мнението на много от специалисти, които написаха статия в Lancet сега, искат един европейска политика за управление на кризата. Разхлабване може да има, когато стигнем до 10 случая на милион, което означава 60-70 случая на ден. Което е абсурдно. Поне на този етап изглежда такова. Нашата бойка поначало е абсурдна. Ние бяхме стигнали 6000 официално, 10 000 неофициално, 12 000, което задържава нашия размер е сега да има 150 000 случая в Германия. Поначало бяхме стигнали до абсурдни нива ние. Тоест? Ние почваме да свикаме с бройките, които имаме. Чуваме 6-7 хиляди, чуваме 10 хиляди. Тези нива са високи дори за Италия или за Франция. А за нас това са безумно високи нива. И тук говорим само за тези, които са носители на вируса или пък развиват симптоми в някаква степен по отношение на смъртността. Обяснете обаче, защо по никакъв начин не се мърдаме от челните три позиции? В момента делим в Европейския съюз второ място с Италия, на Балканския полуостров сме първи обаче. Нормално е, защото последния месец и половина средната възраст на новите случаи скочи 10 години. След като се започнаха да се затварят училища, започната вълната от децата премина към баби дядовци и от бащи също към бащи да, и към колеги в фирмата. И постепенно се дигна средната възраст. Все повече стават хората на 70-80-90 години, които са болни. Което води първо до това, че те се лекуват доста по-дълго. Част от тях отиват в интензивно по-голяма. Означава по-дълго лечение, с още 2 седмици, което забавя смъртността. И държи също така и висока. Средната възраст се качва. Да се качат 10 години средна възраст означава да се отруи риска от смърт за дадения човек. Поради което ще имаме спад, но много бавен. По-бавен спад, отколкото спада на случаите, заради качената смъртна възраст. Но ако продължим с контрола върху епидемията и продължат да спада случаите, ще видим следващите седмици по-сериозен спад и на смъртните случаи. Накрая ще имаме и нормализация. Всичко зависи. Това идва с 3 седмици закъснение. Всичко зависи какво правим ние с епидемията. И друго нещо, свързано с тази наша надвишена смъртност, ние превишихме капацитета на здравната система още на 17 октомври. Още тогава рязко започна да спада процента от новите случаи, които влизат в болница. Много рязка промяна в кривата. Показателно, че това вече не е стигнало до капацитет. Хората, които се лекуват вкъщи, са с много по-голям шанс да починат или да развият осложнения от тези, които се лекуват в болница. Чекайте обаче, тук е доста странно, защото ние в смъртни случаи вкъщи почти нямаме. Не както в Съединените щати имаха голям брой починали в домовете си. Тук в България това почти ами, всъщност, го няма. Имаме надвишена смъртност, която е доста по-голяма от официално регистрираната от COVID. Така. Но не са хора загинали вкъщи все пак. Нали? Нямаме чак до толкова здравната ни система успява да ги обхване поне. Имаше починали. Да, но те са хора, които отидат много късно от болница, защото няма място, когато вече не е управляемо лечението. А иначе назначената смъртност тази година по нашите прогнози, моята прогноза съвпада с тази и на НСИ, и на доцент Костов. Прогноза 121 до 123 хиляди починали, което означава, че България ще има около 17,5 починали на 1000. Което е рекорд последните 70 години за България и то е много значителен рекорд. Средно 15 и е стойност, която дори според това не бихме достигнали дори до 2066 година, която е заради естественото за страна населението се дига смъртността. Най-високата стойност, която беше прогнозирала ООН за България следващите 100 години, беше в 2066 година, която беше по-ниска от тази. Има много значим рекорд на надвишената смъртност последните 70 години. Никой една година с грип не е изобщо сравнима с тази година. Дори годините с тежък грип като
грипа в Хонг-Конг 57-та година и други грипа от 66-та и други. Няма година подобна на тази от 50-те насам, според данните на ОНЕ. Вашия колега професор Витанов обаче не е оптимист по отношение на смъртните случаи. Казва, че както и да се държим общо взето, така няма драстично да намалеят. Каквото да, и да спадат, правим. Ще спадат по-бавно. Да, от, там ще е много бавно. Защото средната възраст се качи много и, както казах, много хора закъснява тяхното лечение, закъснява и тяхното откриване, защото когато имате много случаи и не тествате наистина много, ние тестваме доста по-малко, да кажем, от Германия на глава от населението. Когато не тестваме наистина много, вие ги откривате с няколко дена закъснение. А след първите 7 дни, лечението вече не е много ефективно. Първите 7 дни правят голяма разлика. Първите 7 дни са времето да се намали репликацията на вируса, времето да се даде противостероидни, т.е. стероиди, които са противоспалителни. Неща, които след същите 7 дни не работят, като ремдесивира. Кажете, според вас, масовото тестване решение ли е на този проблем? Особено, да речем, сред възрастни хора или така да бъде организирано, че поне най-уязвимата част от населението да бъде обхваната? Това, което видяхме в Словакия, това, което чухме от доктор Петър Москов, тестването е част от мерките. Държавите, които взимат най-добрите мерки, които са най-ефективни, като Тайван, като Сингапур, като Корея, като Нова Зеландия, Австралия, комбинират тестване с затваряне. Зависимост от ситуацията. Ако имате локален кръстър, правите локално затваряне. Затварят се веднага училище, затварят се магазини, затварят се нощни барове, всички основни места, където има фитнес и където има кръстъри. И след това се изтества масово, се намират всички, след което може веднага да се отвори, не да се чака дълго време. Но изолация и тестване без никакво затваряне при експлозия, просто обречена на провал, защото ще закъснява винаги с поне 7 дни от процес. Тъй като има 7 дни инкубация, нараства експоненциално бройката, няма как да настигнете. Затова масово тестване може да е голямо решение, част от голямо решение, особено сега, ако успеем да намалим трайно под 500 на ден на случаите до средата на януари, защото очакваме се пак вторични вълни. След това вече може да се направи сериозно тестване с антигенни, както в Словакия, и драстично да се спаднат случаите до така наречените 10 на милион, с което вече да можем да правим ефективна имунизация и постепенно отваряне на обществото паралелно с имунизацията. След 1 или 2 милиона вакцинирани, зависимо от това колко успеят да формират антитела от сегашните заразени, ще има сериозно забавяне на епидемията. По принцип, колективен имунитет се достига при 70% им. Обаче, ако имате мерки, т.е. имате масово носене на маска, имате намалени и събирани, няма повече 10 хора на едно място и се спазват местата, спазват се мерките в заведения и в други, комбинацията от тези мерки и вакцинизацията ще доведе до спад много по-рано от 70%, 20-30-40% ще стигнат. Тоест 2 милиона души, както каза и професор Витанов, ще направят много голяма разлика в комбинация с тези мерки. Кажете, какво очаквате вие обаче по отношение на ваксините и на тяхното поставяне? Като един математик, добре наблюдавате процесите в обществото, хората, които са за и против. Очаквате ли изменение в броя на тези, които в момента категорично отказват да си сложат ваксина? Не, че ваксините са тук и отутре можем да си сложим, но по принцип този разговор в обществото съществува. В момента се борят две сили. Едната е разумните основания на хората да се тревожат от вируса, което все повече, все по-близко той стига до тях, все повече познати имат заболели, имат някои съжаление починали познати и тежко преболедували. Те се убеждават, че трябва ваксина. Но същевременно има и доста сериозни атаки по ваксината от платени тролски ферми. Ах, чудесно, че го казвам. Дайте пак да го обясним. Кои са тези, които пишат постоянно в социалните мрежи? Какви са тези хора, които постоянно настройват нормалната част от обществото за това, че не трябва да се вакцинира? Ами, България е натовска държава, България е ключова за НАТО в Югоизтока и съответно атакувана по всички фронтове от естествения враг на НАТО Русия. Част от тази атака е свързана и с всяването на хаос. Всяването на хаос беше, например, свързано с това да се обяснява от наши опозиционни политически сили, как няма вирус, как ни каза правителството, че лятото беше, че има вирус, за да не ходим да протестираме, как маските са да мълчим. И всичко това беше цел да се всее хаос, да има повече заболели, да срива икономика и България да разделена и слаба. Всъщност тези хора, които са против ваксините, те показват своя протест против правителството и против мерките, налагани от държавата. Това ли искате да кажете? Самата Русия се вакцинира здраво. Те създадоха ваксини, това е вероятно доста добре работеща, ще видим след време. Те имат много сериозни учени в тази област. Самите руснаци, дори когато излизат на открито с яхта, носят маски. Обаче в България се прави пропаганда как маската се, за да се мълчи. Е, защо го правят? Какъв интерес могат да имат тези хора? Това са си геополитически игри, които ги се правят между Изтока и Запада. И участват и Китай, участват и други.
В нашия случай ние сме просто по-уязвимо място, заради това, че традиционно има приятелски отношения към руснаците като хора. И се използват обикновените човешки страхове от това, че все пак непознатото, не знаеш какво да направиш, нормално е да имаш вътрешни колебания. И го репликират. Които обясняват колко хора били умрели от ваксини, както си сложи ваксината, моментално се превръщаш в Хълк. За съжаление, това не е вярно. И всякакви други неща, които се използват, за да манипулират хората. Например, се манипулира много с това, че ваксините се разработиха доста по-кратко от предишни години. По-кратка беше фазата на създаване на ваксина заради много по-големите изчислителни възможности. На изкуствен интелект, по-развит изкуствен интелект, по-големи изчислителни възможности, повече възможности на статистиката да анализира ДНК по-добре, по-бързо. И възможността да се поиграят с симулация множество комбинации, преди да създаде реално такава. Тоест, фаза биологично тестване е много по- кратка и по-малка. А всъщност многократно беше обяснено, че BioNTech е малка фирма германска, която разработва от години този вид ваксина, която в последствие бива закупувана веднага от... Те стъпват и на предишните коронавируси, за които не бяха SARS-1, за които не бяха напълно готови с ваксина. Добре, защо тези информации обягва на хората обаче? Защо се избира само така избирателно се действа? Взимаш само една част от информацията, т.е. бързо е разработена ваксината, значи със сигурност не работи. Това се използва да се внуши страх на хората. Да се страхуват, за да могат да бъдат управлявани. И най-вече идеята е да има хаос. Идеята е да не може да се направи имунизацията, да не може Присо да си свърши работата. И доколкото има доста сериозно основание за критика към Присо, те го използват не за да подобрят неговата работа или предложат алтернатива, а за да влушат още повече крайни резултати. А в крайна сметка какво значение има кое е правителството, ако ние сме болни и губим близки? Дайте в цифри обаче, защото така може би ще убедим повече хора. При какъв брой вакцинирани у нас, естествено да кажем още веднъж, че за момента няма ваксини за всички, при какъв брой вакцинирани обаче можем да ограничим този вирус, ако не стигнем заветните 70%? Ами, население 6 милиона 600 хиляди, да ги кажем, 40% вакцинирани праг при спазване на мерки за утихване на вируса означава 2 милиона и половина. Да кажем, че 1 милион ще стигнат до февруари месец напълно прекарали болестта, от които обаче не можем да вярваме, че всички ще бъдат с добър имунен отговор, че да бъдат като щит. Нека да ги кажем 800 хиляди. Това е наистина доста грубо казано. Много неща още не знаем. Грубо казваме, но все пак казваме, има 800 хиляди преболедували, които ще запазят останалите. Да. Те са на предния фронт и ги пазят, за тях няма да хабим ваксини. Колко ни трябват още, за да можем да направим този щит и да запазим възрастни? Милион и половина и два, зависимост от какви мерки спазваме. Ако се носи масово маски, спазва се дистанция, тези милиони и половина два вакцинирани ще, особено когато се стигне до лятото, защото все пак има сезонност вируса, макар и е по-слабо тази на грипа, той има сезонност. Вакциниране до лятото с милиони и половина двама души може да доведе до доста сериозен летен спад и до по-бързо достигане на колективен имунитет, който обаче ще е имунитет при мерки. И при спазването на тези мерки ще може да се живее нормално и вече до края на годината да се вакцинират и останалите хора. Т.е. задължително би трябвало до края на годината да се вакцинират, казвате, поне 40% от населението трябва да е вакцинирано. Тоест да има някаква защита. 40% до лятото всички, които имат имунитет от дали от прекарен вирус или от вирус, а иначе за пълно спиране трябва поне 70%. Въпросът е, че при 40% вече и носене на маски и спазване на дистанция вече ще може да се живее доста по-нормално. Примерно в фитнесите може да тренира, ако се носят маски, може да се ходи на училище, ако има мерки. Почва по-нормален живот да има, комбинации с сезонността на лятото, което ще помогне. И вече след това започва, трябва да мине да се върши постепенно вакцинирането до края на годината на останалите и тогава вече може и маските да падат. Въпрос е как тези хора ще бъдат спечелени, така че точно 70% да постигнем подобен резултат за ограничение. С убеждаване, с говорене, с примери от политиците, които да се вакцинират пред тях, както направи Бенемин Нетаняху, както направи Майк Пенс. Но вие знаете ли какво казват? Казват, че като застане политика, трябва около него да има независими експерти, които да докажат, че точно тази ваксина се слага, защото хората се съмняват, че добре, се слагат. Много добра идея. Ще се направи публично шоу, някое шоу по телевизията и да извикат виден скептик и който да вакцинира. За най-голямо съжаление до там ще се стигне явно, за да може да бъде убедено обществото, че тези ваксини, вредите от тях не са повече, отколкото от коронавирус. Аз мога да го обясня така. Никога, след от 50-та година насам, не е имало случай, в който вредата от ваксината да е по-голяма, отколкото ползата от нея. Рискът от ваксините от порядъка 1 на милион. Смъртността от COVID, зависимост от възрастта, варира от 0,1 до 15-20%. Просто отношението на рисковете е десетотици хиляди пъти. Съответно, нашия съвременен живот се крепи не на компютри, не на технологии толкова, не на изчисления, не на самолети. Нашия съвременен живот се крепи на ваксините. Благодарение на ваксините ние можем да живеем в градовете, без да намалява
периодично населението от чуми, холера и други наполовина. Благодарение на ваксините ние можем да пътуваме толкова, навсякъде да ходим, дори в държави, където има много болести, като в Индия или в Африка, да ходим в континентите. Благодарение на ваксините ние можем да събираме на големи групи хора на концерти стотици хиляди без последствия. И също целият съвременен живот се крепи на тази част от медицината. И това е най-успешната част на медицината. Антибиотиците и парацетамол са много по-опасни от една ваксина. Пиенето на парацетамол, което вие правите за доброто, когато имате настинка, е много по-опасно от една ваксина. Връщането на децата в училище обаче и вакцинирането на децата трябва ли да се случва? За момента виждаме, че фирмите така дават над 18 години нагоре да се поставят ваксините. Според вас обаче, вашето мнение какво е? Трябва ли да защитим и тази част от обществото, което е доказано, че разнася в голяма степен вируса? Ако се вакцинират всички учители, това ще намали разпространението при децата, защото учителят е контактен, той, да кажем, влиза средно 3, 4, 5, 6 класа. И ако един учител е носител на болестта, той може да зарази до 15% от децата, с които контактува и да направи голям клъстър. Ако обаче учител е имунизиран, от един клас не може да се прехвърли лесно от друг клас на зараза, което ще ограничи много разпространението. А относно децата, това е вече мнение, което трябва да дадат лекари и експерти. Точно. Но според мен има деца, които са в рискови групи. Има, за съжаление, починали деца, които са били в рискови групи, които би трябвало да се ваксинират. Добре, как можем да повлияем обаче на учителите? Виждаме за момента заявили само 15% желание да бъдат ваксинирани. Ама не всички са питани. Мен никой не ме пита. Аз имам желание да бъда ваксиниран, никой не се обажда. Имате да ме пита. Аз ви питам. Аз бих си взел и двете ваксини. Модерна и Pfizer, те се допълват като имунен отговор, даже още по-добре. Обаче не са ме питали официално, никой не се е обажал да пита, вие искате ли ваксина. И вие като не ги питате, как ще ви отговоря? Правили са социологически проучвания, които показват, че така, даже не социологически, а допитвания до училищата, в които става ясно, че само 15% от учителите. Те трябва да ги убеждават, не да ги допитват. Те трябва да ги обясняват, да се съберат с лекари, с експерти, да му обяснят всички тези неща, да му обяснят и страничните ефекти какви са, какви могат да бъдат. Все пак може да има алергични реакции, може да има някакви вредни ефекти, но те не са силни. Да видят хората реално какво е положението. Да им покажат и данни, да им обяснят. Ако ги научат, ако им покажат истината, те няма да. Много от учителите няма да. Добре. Имат проблеми. Няма да имат проблем. Да се надяваме, просто че. Просто няма данни, те не са чули, не са видяли. Вашите прогнози и очакванията за вакциниране, казахте поне програма минимум, каква е за следващата година, за да живеем малко по-леко лятото, да видим дали много, ще. Даже много по-леко лятото и можем на края на годината вече да хвърлим маските, ако потече по план всичко, за да потече, трябва да водим епидемията. Дано, още много ще говорим обаче по тема. Благодаря.